Здравейте, уважаеми читатели на сайта Кота Спорт. Намираме се на южния край на стадион Лазур, или както е познат повече на жителите на град Бургас, а не само на град Бургас, стадион Нефтохимик. Всъщност, да, все още е стадион, но в момента това, което виждаме, е една тъжна реалност на базата на всичко това, което се случи в Бургас, в бургаския футбол, разбира се, в последните 15-20 години. Стадионът все още се ползва за футболни мачове, но е далеч от своята оптимална функционалност. Виждаме и парадоксите, които станаха през годините. Надписа, който в момента показваме, е ПФК Нефтохимик. А влизайки малко по-навътре, ето тук виждаме и изоставения отдавна не функциониращ магазин за клубни артикули, фенски артикули на ПСФК Черноморец. Клуб, който от доста време вече е в състояние на фалит и който ползваше в един момент точно това спортно съоръжение. За последното бе ползвано от ФК Черноморец 1919, а тук за последно всъщност се игра и дербито Черноморец Нефтохимик от предварителните кръгове от турнира за купата на България. Все още тревното покритие почти отговаря на изискванията за провеждане на футболни мачове, но като цяло, като поддръжка на терена, като поддръжка най-вече на спортното съоръжение и като състояние, положението е плачевно. Виждаме какво представляват ходовете, графити, надписи. Занемарено е всичко. Нагоре са ръждивите колони на прожекторите, които би трябвало да осигуряват осветление нощем. По последна информация, повече от половината от въпросите прожектори вече не работят и няма как да бъдат подменени. Всъщност историята на това спортно съоръжение е доста интересна и ще отнеме много време да я преразкажем, но да речем, в момента е собственост на едно дружество, което пък е собственост на бизнесмена Митко Събев, който пък води преговори с община Бургас именно за активите и фалита на ПСФК Черноморец, където е сътрудник с общината. Във въпросния стадион Лазур пък община Бургас има 14 декара или 16 общинска собственост земя, за която обаче нищо не се говори. Така или иначе, стадион Красавец, както го наричаха, отдавна не е Красавец, а е едно съоръжение с западащи функции. Какво ще се случи с него и каква ще е съдбата на този терен с прекрасна локация, ще стане ясно, може би, в следващите 1, 2 до 3 години.